отбор авокадо. Ден, така че на колко години? После ще почерпим на една. Една година от отбора. Да. Значи тук има отбори. Айде, авокадото загреят. Авокадото да загреят за рождения ден подобаващо. Да им се здрави крачета още дълги години. Днес нашия любим отбор Авокадо има рожден ден. Една годинка. Една годинка, да. Поздрави, момичета! И днес със светлето бягаме в Бургаския 5K Run. Да си пожелаем за новата година най-вече да сме здрави, да можем да участваме в предстоящите състезания, за да продължим да се забавляваме, да изживяваме нови приключения и приятни емоции. Продължаваме покрай морето. Малко морско бягане. На калинката и светулката. На панчета. Уникална